питон? Париж наистина е град на любовта. И ако си прекарал известно време там, той оставя своя отпечатък завинаги. Патриция, или Елия, както нейните приятелки я наричат, попада във френския Рибок университет, след като те самите я откриват и избират. Тя е любителка не само на екзотичните спортове като йога, която практикува и преподава отскоро, но и на екзотичните животни. Как избра точно питон за домашен любимец? Ами случайно, да ти кажа честно, аз имах игуана преди това. Обаче умря от нитратите и обичаше много чушки и така си хапна малко повече чушки с малко повече нитрати и си останах без игуанка и отидох да си избирам нова. И всъщност там си видях ето това питонче, което си го взех за 2 дена с мене да си го разхождам. Така си остана. Как реагираха приятелите ти, като го видяха? По най-различен начин. Още след повечето реагират страхливо, защото имаме един такъв насъден страх в нас. Други реагират нестандартно и любопитно, като една приятелка, която го взе в ръце и каза с възхищение: "Ау, какъв мускул!" Пускаш ли го да спи при теб? Ами, да спим не, защото не знае къде ще се скрие, но принципно си играя с него, разхождам си го. В момента се занимаваш с йога и тази змия май ще ти пасва доста на тренировките. Правите ли нещо заедно? Ами, не сме пробвали до сега. Мога да питам някой път. Всъщност ти защо заряза художествената гимнастика? Аз не съм я зарязал, просто я доразвих в друг спорт. Разкажи ми. Се по аеробиката и започнах да се занимавам с това. С спортна аеробика, после с любителска, не знам как да я нарека. Как кажи за Париж? Знам, че си била във Франция. Да, супер беше в Париж. Бях там, да, в Рибок университет. Това е един спортен университет, за който в България мисля, че не се знае. Те всъщност са 3 в Европа, във Франция един от тях. И всъщност там учих. Това нещо като нашето не са. Има ли си връзка с някой известен спортист? Спортистка, всъщност. Зависи какво разбираме под известен. Имаме много хубави жени спортисти, не само спортисти, по принцип България така е известна с хубавите си жени. И сме много щастливи, че сме тук, защото толкова много красота на едно място рядко се среща. Мисля, че има за какво да ни завиждат чужденците. И все пак, ако за връзката ти възникне проблем и трябва да избираш между питона и жената до теб, какво ще избереш? Пред какъв избор ме изправи. И сега аз много обичам да си превъзпитавам моите партньорки в така положителна, според мен, насока. Едно от нещата, които ги превъзпитат, е, че вече не е на мода груповия секс, а масовия секс. Другото е, че не трябва да сме егоистични да си споделяме. Така че ще намерим някакъв общ език. Домашните любимци определено приличат на стопаните си. Питонът на Елия е също толкова любвеобилен и отдаден на красивите жени, колкото е самата тя.